Здравейте, добър ден и добре дошли в Red Devil Sway, където аз съм Десо и днес ще разгледаме някои от по-интересните неща, моят предполагаем състав и очакванията ми преди мача на Манчестър Юнайтед с Астън Вила за Карабао Къп, втория последователен срещу този съперник за Манчестър Юнайтед. И преди да сме започнали, разбира се, ако ви харесва това, което правя, харесайте го, споделете го и така нататък. Знаете си работата. Започваме сега с новините и общо взето тези, които се очаква да са контузени, а именно Варан, Аксел Туанзебе и Брендан Уилямс. Те си контузени така или иначе от доста дълго време насам. Като Антони е все още под въпрос, но така или иначе аз лично очаквам да бъде съхранен за матч с Фулъм във Висшата лига. И на фона на това, което казвам, и мисля, че също доста от другите футболисти ще бъдат съхранени за матча в Висшата лига срещу Фулъм, който така или иначе е последен преди световното първенство и след загубата от Астън Вила в предишния матч с 3-1. Мисля, че там също се видя умората в състава. Видя се, че много от футболистите имат нужда от почивка и за това минаваме към предполагаемия лично за мен състав. На вратата Дубравка. Мисля, че това ще е може би един от турнирите, ако Манчестър Юнайтед продължи напред, и може би FA Cup, в който Дехея първо ще получава почивка и второ да се види дали има смисъл, дори дали да се преговаря за втори вратар, дали Дубравка има бъдеще в Юнайтед, дали за в бъдеще Хендерсън, който е под наем в Нотингъм Форест, дали ще иска да се върне в отбора, дали ще трябва да му се търси втори вратар, заместник и така нататък. Затова мисля, че това са двата турнира, в които Тен Хаг ще му даде възможност да покаже своите качества и умения. В центъра на защитата мисля, че Линделев и Магуайр ще играят. Мартинес със сигурност трябва да получи някаква почивка преди матча с Фулъм. Видя се, че и неговия матч срещу Астън Вила не беше на високо ниво. Лично според мен направи доста грешки при първия и при третия гол. Особено при третия гол там на центъра, където игра с глава, мисля, че можеше да я изчисти съвсем спокойно с крак, дали в тъч или не, просто някъде по-силно и по-напред, за да не се стига до тази бърза контратака. Затова мисля, че Линделев и Магуайр, старото партньорство от миналия сезон, лично аз дали виждам леко подобрение и в двамата? Да. Дали двамата заедно ще успеят да играят по по-добър начин, отколкото миналата година? Може би малко, но това ще видим може би утре по време на матча, ако съответно те двамата бъдат избрани. В ляво мисля, че общо взето всеки един, от който съм сложил тук, предимно мисля, че просто ще бъде използван, за да даде почивка на титулярния играч, който е на този пост. В случая с Маласия мисля, че Люк Шоу просто ще получи почивка, а не, нали, както Тен Хаг често ползва играчи, които са във форма и показват по-добри неща на терена. И по тази причина, според мен, Аран Wan-Bissaka може би трябва да го видим вече в игра този сезон. Това, че Диого Дало играе окей, супер на високо ниво, но това, че няма заместник, дори като се върнат след световното първенство, ако, нали,
случайно стигнат до финал, там има още 7 мача, макар че най-вероятно Кансело ще играе на негово място в националния отбор на Португалия, но в крайна сметка може и там да вземе участие в някои от мачовете, така че просто един добър шанс за Уан-Бисака, дори за да му се дигне цената малко или много, ако наистина Тен Хаг няма абсолютно никакви намерения да разчита на него, поне то не че колко ще му се дигне мача, но с една-две стабилни изяви да се види, че все още че и той тренира, да припомни на отборите от Висшата лига, нали, ако ще и да са по-долната част на класирането, ако ще и на такива отбори като Уест Хем, като Евертън, просто на които разчитат повече на защитата си, дали да прибегнат към него през зимата и съответно да могат да вземат колкото се може повече пари за него от Юнайтед за евентуален бъдещ заместник. Но това вече ще увидим след световното, когато отвори трансферния прозорец и продължаваме напред. Отново една двойка, която миналата година се представи доста пократително и при Фред не чак толкова, но при Мактоминей се видя прогреса в началото на сезона. Лично аз мисля, че така ли иначе през тези години, които Фред беше при нас, не сме видяли максимума на способностите му, така че ако показва това, което показа в матча с Тотнъм, мисля, че спокойно може да си издейства някакво удължаване на договора, но ако продължава да е нагоре-надолу, един добър матч, 5 не чак толкова добри, просто може би той ще е един от хората, които ще са в списъка за продажба през следващия сезон или там съответно, когато му изтече договора. Продължавам малко по-напред. Тук мисля също, че Бруно Фернандес ще получи още един матч почивка. Факт е, че просто ни трябва най-добрия Бруно срещу Фулъм. Дали няма да получи 20-30 минути на края на матча, не знам, но също така Дони Ван де Бек, колкото и не толкова добри мачове да направи срещу Реал Сосиедад и срещу Астън Вила миналия кръг, просто липсата на игрова практика, мисля, че му играе лоша шега и ако съответно се умее да натрупа повече мачове, макар че не мисля, че ще играе срещу Фулъм и след това, докато тече световното първенство, дали ще направи една здрава подготовка, там дали ще се представи добре в мачовете, които Манчестър Юнайтед се организира като контроли, това вече само мога да се надявам да е така. И съответно в дясно на атаката мисля, че Санчо ще получи някакъв шанс. Това той също най-вероятно на 90% няма да получи повиквателна за световното. И на фона на това, което показва, мисля, че тук просто трябва да се използва, защото в крайна сметка, ако се рискува с Антони, той надали ще, на фона на това, че се връща от контузия, на фона на това, че след 2 седмици има световно, дали ще се напъне чак толкова много, дали няма да подхожда с една идея по-плахо, по-предпазливо, малко да се пази един вид като за световното, не знам, затова мисля, че Санчо съвсем спокойно може да си го пуснат в любимата му позиция от дясно. Вляво дали вече няма да му стане много на Гарначо,
след толкова изиграни мачове, чисто като, как да кажа, емоционално ли, какво, дали да не вземе да пригори. Не знам дали точно това ще е нещо, което може би менежирането на време, на игрово време и не започването на всеки матч като титуляр на първо четене за Гарначо. И тук нищо чудно да видим и Рашфорд. Сега в крайна сметка много зависи дали Тен Хаг дали ще се хвърли да печели този матч, дали ще натиска в този турнир да печели, нали, поредица от мачове, дали да печели самия турнир, дали имаме дълбочината, но в крайна сметка дали просто ще го използва да дава шанс на тези по-второстепенни или как да го кажа играчи и да им каже: вижте всякакво пичове, това е вашия шанс, ако искате да си издействате път към отбора, който играе във Висшата лига, давайте всичко от себе си, показвайте добра игра и аз ви гарантирам, че ще получите шанс във Висшата лига. Това вече не знам дали е така, просто спекулирам, разсъждавам на глас, мисля си дали не е възможно Ерик Тен Хаг да има такъв подход към някой от играчите в този турнир. И на върха на атаката Марсиал, като там вече мисля, че просто ще е за натрупване на мачове и самочувствие. В крайна сметка аз за този сезон не съм сигурен дали Марсиал има... Не съм сигурен за 2 мача дори дали има поредни, чисто като титуляр говоря, а не единия да е от 60-та минута или от 70-та, другия да е титуляр. И за това мисля, аз се видя, че когато играе, просто явно доста му подхождат схемата и тактиката на игра на Тен Хаг, така че дано да... И също така дано чисто физически сега, докато няма да ходи на световното първенство, да подходи малко по-отговорно към физическата си подготовка, да по някакъв начин да заякне или как да го кажа, да един вид да наблегне на превенцията към контузии. Защото в крайна сметка се вижда, че има зачатъци на добра игра с него в състава и силно се надявам да продължи възхода на Марсиал при Тен Хаг. Толкова с моя предполагаем състав. Продължавам с малко интересни факти, които така или иначе доста от тях изказах при първия матч между двата отбора във Висшата лига. Почвам с факт номер 1. Манчестър Юнайтед и Астън Вила не са играли за тази купа от финала през 2010, който Манчестър Юнайтед печели с 2-1. Там мисля, че Майкъл Оуен и Уейн Руни вкараха за победата на Манчестър Юнайтед, а също така мисля, че и Димитър Бербатов беше в състава. Това е по спомен. Дали не бъркам мача и годината, извинявам се ако е така. Факт номер 2. През последните 2 случая, когато Манчестър Юнайтед и Астън Вила се срещат в третия кръг на турнира, Астън Вила продължава напред, но в крайна сметка това се случва доста отдавна. През сезон 1992 и 1993 е първия случай и втория случай е през 1999 и 2000 година. Лично аз няма да се очуда, ако това е третия случай, в който Астън Вила ще продължи, но това малко ще го кажа, когато стигна до моите очаквания за матча. Манчестър Юнайтед, това е третия факт. Манчестър Юнайтед загубиха последните си 2 срещи в този турнир. През януари 2001 година от Манчестър Сити с
0-2 и през септември, също през 2021 година, от Уест Хем с 0-1. Интересното в случая е, че червените дяволи не са губили 3 последователни мача в този турнир и съответно да са отпадали от периода през 1979 до 1981 година, когато имат 5 загуби в 5 поредни мача. И четвърти и последен факт, който е в случая малко по-индивидуален, и то е за Дани Инкс, който е отбелязал 9 гола в последните си 14 появявания в този турнир. 4 гола с Бърнли, 1 с Ливърпул, 3 с Саутхемптън и 1 с Астън Вила. Това са някои от малко по-интересните факти, които успях да намеря. Моите очаквания за матча. Първо, очаквам Тен Хаг да си е взел необходимите поуки от матча с Астън Вила, точно предния, който загубихме с 3-1. Това е едно от качествата и уменията на Тен Хаг, които лично мен много, много ми харесват, е, че когато загубим, той взима правилните уроци от съответната загуба, прилага ги, подобрява някои неща в отбора и съответно след това и отбора започва да играе малко по-добре. Дали тук този матч може да го считаме за поправителен? Тук всичко зависи от това дали Манчестър Юнайтед ще подходи, съответно и Тен Хаг, дали наистина ще подходят сериозно към този турнир, дали е необходимо на фона на това, че нямаме достатъчна дълбочина в състава, дали няма от друга страна пък Тен Хаг да си каже: добре, дай да спечела този турнир, за да покажа на шефовете и собствениците, че има смисъл да се инвестира, но пък оттам от друга страна, дали пък ако да ни го спечели и те му кажат: ти що ми сте, можеш, значи ни си трябва инвестиции, някакви много забъркани. Вече не знам какво да мисля за шефовете и собствениците в Манчестър Юнайтед относно трансферни политики, относно пари. Много, много, много странно лично за мен се менежира този целият клуб. Най-много пари даваме за заплати, а същото време сме доста далече от топ отборите. И ако му се има малко повече доверие на Тен Хаг, му се даде малко повече власт, съответно да се освободи, да премине през целия този процес, да се освободи от играчите, които няма намерение да разчита на тях, и съответно вземе такива, които той си е харесал, защото виждаме, че почти, даже да не кажа всеки един трансфер, който той е направил, е супер. Единствено Маласия, който съответно той е на приливи и отливи, но да речем, че това е свързано с възрастта на защитника и с течение на времето ще става все по-добре. Друго, какво очаквам за матча? Очаквам наистина доста от титулярната 11-торка в предишния матч срещу Астън Вила да получи почивка, за да може да се наблегне повече на матча срещу Фулъм. Видя се, че Фулъм така доста за една бройка не взеха и точки от Манчестър Сити. Сега там всеки знае какво стана с тази дуспа, дали е имало дуспа или не, просто няма смисъл да коментираме, но Фулъм този сезон така или иначе играе доста сериозно, но там вече ще говорим за тях в превюто с тях, за матч с тях. И така, общо взето, това са моите очаквания, това е моят предполагаем състав. Силно се надявам титулярните играчи да получат повече почивка. Не случайно го казах и няколко пъти.
Дали тая едина историка може да спечели матча, що да не. Нали, много зависи от това Астън Вила с какъв отбор ще излязат, какви поуки си е взел Тен Хаг от предния матч и съответно ако момчетата искат да издействат място в титулярния състав, просто да дадат всичко от себе си и да убедят Тен Хаг, че заслужават. Така че не мисля, че дори да наблегне на този отбор, не мисля, че матча е невъзможно да бъде спечелен. Всичко зависи от това как ще влезнат в матча и дали първо ще си използват положенията и дали защитата ще е достатъчно фокусирана за разлика от предния матч. И така. Добре, ако нещо, което съм казал, не ви допада и сте на друго мнение, моля споделете го долу в коментарите. Ударете някакъв палец нагоре, ако искате надолу или на където и да е. Абонирайте се, ако ви харесва това, което правя, и утре 10 часа ви очаквам да гледаме заедно мача с Астън Вила за Карабао Къп, а до тогава късмет и безсмъртие, да се пазите от змиите, лек ден, лека вечер и така нататък. Чао от мен, до утре!